Изключително съм поласкан от това, че днес мога да бъда част от тази приятна аудитория. Не много, но пък качествени хора. Евгений да си жив и здрав, приятели, от 20 години са един миг на вечността. И това, което от тук нататък като очаквам, мисля, че ще бъде още по-хубаво и още по-лилаво. Защото светът е такъв, какъвто си го направим. Аз съм абсолютно спокоен, защото виждам, че нещата тук са прекрасни. Както почти всичко във Варна. Винаги задавам един интересен въпрос на такива годишнини. Готов ли си утре да започнеш от начало? Да? За мен това е сигурен знак, че все още си един младеж с едни уникални мечти, които те първо ще реализираш, и всички хора, които идват много често в този мол, са твои събратели на вечер. Чакам вашата помощ, може да танцувате, да пляскате, искам да се прекарвате добре. Трудно ли си днес да започнем всичко с тебе от начало? Точно така. Не зная вътре в нас чувство някакво дали оживява. А ти мълчиш и аз мълча в средата на деня. Аз се изглежда отстрани пъстросветната тълпа. Не са всички сме край и начало любовта. Искам да извина, още те обичам, нека да започнем пак. Искам да извина, нека да те има тук до мен на този свят. Струва си днес да започнем всичко с тебе от начало. Струваше си, нали? Аз знаех, че в нас чувство някакво все пак оживява. И не можех да мълча чак до края на деня, да се глежда отстрани пъстросветната тълпа. Не са всички сме край и начало в любовта. Чух как ти извика какво? И аз ви обичам. Нека да започнем пак. И чух как ти извика. Нека да те има тук до мен на този свят. Хайде да обичаме сега. Искам да извика, още ви обичам, нека да започнем пак. Искам да извика, нека да те има тук до мен на този свят. Чух как ти извика, още те обичам, нека да започнем пак. Чух как ти извика. Много ви обичам, скъпи приятели. Тук до мен на този, тук до мен на този, тук до мен на този свят. Благодаря ви.